Времето е в абсолютен контраст с доброто ми настроение. Сега отивам на козметик, на една процедура за... Hello! Say hi to my followers! Цялата работа за 5 минути. Айде, вече съм готова и тръгваме към... Аз ако не се объркам, няма кой да е. Влезнах в граничния вход, обаче в Полша всички сгради с по няколко входа, еднакви и с много номера. И аз просто не прочетох, не видях и влезнах в третия вход D. То всъщност тази сграда има 3 входа D. То било първия, няма значение. Ето, вече сме тук. Piętro 7. Piętro 7. Сега търсим 48 апартамент. Ето го. Надявам се, това е вярната. No worry, use your hands. So kind of you. Yes. Хриси is cooking. Marinella is very punctual. I want to have it on the record, so it's a pleasure to have you girls. I hope you will enjoy it. And it's the first time I'm actually making it, so it's an improvisation for me, but I trust... Happy birthday cake, huh? Let's try the dish of I'll just cut it. Go for it. so good, so really good. So one day, when I'm having my own restaurant, I will invite you girls to do that. Your commercial in TV will be us doing. We're going. Сега отиваме да се запознаем с единствения мъж в нашата компания. Аз малко го прекръстих на Фурсалин, но той всъщност се казва Фурсан. Сега ще ви го представим. Фурсан е изкъпан и готов за приключение. Трябва да сложим течно за чистачки. Because last time I was putting the stove for a year and a half ago. So I just never realized. Давай, Христи! Let's try that now. Миналата година, като ходят на ски, пак така нямат стъчки. В смисъл, какво стана? Каза, че е замръзна и ги отбазял по сърци. Стигнахме по живо, по здраво. Малко трудно докато го намерим, обаче успяхме. Сега ще си намерим стаята. Всички сме като на един голям лагер. Все едно сме пак в училище. Това е нашата стая. Okay, so cheers. Cheers! Yay! What was the... Настанихме се вече. В стая сме по двама и по трима. Аз съм с Доминика и Хриси. Всъщност с Христина бяхме са квартирантки първата година, когато за първи път дойдох на такъв лагер. Да, мога да го кажа лагер. Беше много забавно. Надявам се и този път да си изкараме чудесно. Сега отиваме за кратка тренировка. Кратка, разбирате, около час. След това имаме вечеря. Не, всъщност първо имаме вечеря и след това имаме тренировка. И после партито започва. Това е.
супер добро настроение се събудихме. Снощи празнувахме до към 3. Беше много яко. Днеска сме презаредени с енергия. Тренировките почнаха от сутринта и всичко е мега интензивно, обаче много ми харесва. Hello, my name is Dominic. And I'm Christina. And how long you've been dancing in Iglica? 3 months? Yeah, I think so. How do you feel about it? Oh, we really like it. We enjoy it a lot. I really like the people, the atmosphere during the performances and dances, and I think it's really good for health and bring good mood dancing. And Dominic, can you say something in Bulgarian? Yes. Wait, I learned a poem for kids. So maybe I say it now. So, na divana pod jurgana, kote biało se swiało, chorka morka недоволно, прави се на болно. О, супер! Казвам се Христина и танцувам в Иглика от последните 2 години. За мен Иглика дава усещането за дом, докато съм далеч от дома ми. How long you've been dancing in Iglica? 2 years. And how do you like it so far? Well, it's one of the best experience I had. I met amazing people who helped me so much, who helped me to find work. It's so good. And I find my passion to Balkan music. Every time I hear coming on practice and hear the music, it's so cool. I mean, I feel in the blood that it's starting to, my heart start to beat faster and blood start to circulate more. So it's like I feel more happy after joining Iglica. Say something in Bulgarian. Tu je mnogo hubavo. Bravo! Hello, my name is Anya. I attend to Iglica dancing group since 2 months, and I like it a lot. I've never been in Bulgaria. I don't know any word in this language. But I can teach you. Здравей. Здравей. And a happy new year. Добро утро, хора! Нашия престой вече е към своя край. Казахме си чао с всички. Бързаме да се приберем към Краков, защото ще има избори днес. Ние искаме да гласуваме. Затова ще тръгнем малко по-рано и няма да може да присъстваме на последната тренировка. Но всичко беше много хубаво. Вайпа е на макс. Ще ви разходят още едно малко градче, което има красив замък. Искаме да спрем там. Така че продължавайте да гледате. Приключението продължава. Доминика, how do you feel in the end of our adventure? I feel tired, happy and satisfied. Me too. Yes, let's go. Zimno? Не. Това е вторият по големина замък в Малополско войводство и един от най-красивите в Полша. Най-големият е в Краков. В замъка са преплетени барок, ренесанс, готически стил, ранен барок и също така класически стил. Принадлежава на няколко големи семейства, които са останали в историята на Полша. Вътре има множество изложения, експозиции, които могат да бъдат разгледани. Но за съжаление туровете са само на полски език, затова за нас ще бъде малко трудно да разберем и не сме си взели за отвътре, взехме само да разгледаме отвънка, но и отвънка сградата на самия замък е много впечатляваща. Има най-различни експозиции, има Virtual Reality Exposition, вътре може да се влезе да се разгледа. За съжаление гайда е само на полски, затова не го взехме. Имате тази изложба с светлинки. Вечер предполагам ще е още по-красиво.